И здравейте, това е деветен епизод Survival, който е в мината. Сега да кажа някои неща. От там е изхода към къщата. Опа. Много близко. И тук нали ми имаме една мина. Да слизаме, чакайте ми. От тук ми беше мината. Аз реших да тръгна на тук. И ще видите какво намерих. По този път няма нищо. Но по този две хубави неща. Остави ги с вас. Да ги видите. Първото. Я ще чакайте за малко. Тъй здравейте. Първото е спаунъра. Мали, че аз нямам мижа. Чакайте се. Още не съм проверил какво има в честа. Ате. Сега. Петайрам добре. Плоча. Кришка сина, барут, хляб и сирово. Добре. После ще обираме тис. Може се казва с това неща. Другото хубаво е. Уя. Ето това майша. Ма сега отиш. Мале. Трябва да се готвя. Къде са, бе? Чувам го, ма не го виждам. Майко. Сигурно са горе. Значи горе ще е опасно. Чувам скелет. Тук има някаква лава. И айрон. Сега на после ще го обираме. Сега отди... Мале, чакайте. Сега... Аз нямам кабелстон. Събра малко кабелстон. Аха. Нали загасих спаунъра, бе. Как се спаунват тези, бе? Се кача по... Я тук има път. Аз съм се качвал. Тук ако има? Да, тук май ще. Май тут е там пътя, май не. Мале, страх ме много тези зомбита. Са появят изневиделица. Добре. Сега. Тук има релси. Ще ги взема, защото се забравих как се правят. Трябва да гледам напред. После ще го взема. Мале, то скелет. Убихта. Мале, тук става. Казвам. Тук става просто. Ако съм ходил спаунър, няма ходя. Без ти за какво трябва ходя. Само къде? Ами аз тук дойдох. Чувам ги. Те стъпана. Ма къде са?
А, крипер! Мале, бил е зад мен. Мале, хора. Мале, хора. Какво ще стане? Мале, не! Мале, то стои се появи. Мале, тук има зомби. Мале, той е отровен. Ще ме отрови. Не, бе. А не е отровен. Мале! Мале! Не, бе. Мале. Кораб. Ще сложа на легова. Че ако умре лошо. Оф, леглото ми замина. А, що къде? А, стига ви. А, тъй филмах. Маме леглото. И хора, сори, ама стана напечена. Просто стана много напечена. Оф, няма махам. Чест. Чест. Това. Хора, не помня много пътя. По-моему, нишка дънжан. Аз пак дънжан равен. Нещо долу ще има ли? Абсолютно нищо. Ще да развивам равена. Да сега си взема малко градки. Ще не се прави после. Да, равина май. Понеже равина е малко дивна, ама. Пак е равина. Так му се направя с нея ферма за овце. Колко събрах? 14. Кой изхвърля? Той не ми трябва. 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 И ти. И пак ги събрах. Иначе. Къде виж сега? Да. На кои ниво съм? Не бе, изисках направих снимка. Май. 24. Долу ще е... Сега ще кажа. 23 до 2. Няма да е баш. Но... Той са там, а някакъв път. Да. А! Да, много на първото още. Там виждам нещо. Опять се служат. По-наблизо. О, тези неща ги знам. Те че ма дърти и поводят към много пътища. Мале и тук как му ходи. Прилип. После малко трудно се смъкне, мама. Ще намерим начин. Там няма още продължение. Те дойдох